Днес, докато си работех, подготвям тук тези вилички за летния сезон, пристигна една пратка, която чаках от известно време и сега ще ви я покажа каква е. Значи от известно време всички говорят за литиево-ионни батерии. Аз видях на пазара, че се предлага при нас в България батериите на Li-Time, но в случая реших да пробвам други батерии, техните конкуренти от така наречените немски китайски батерии, а именно от PowerQueen. Батерията е 100 ампер-часа LiFePO 4. Ето тук какво има. Имаме с нея и смарт приложение, за да мога да си гледаме на телефона, но това ще го покажа малко по-късно. Тук се пристига с всякакви книжа, как да се свързва към нея, консуматора. Ето продукт меню, книжка, вътре всичко е показано. Общо взето изпипана работа на пръв поглед. LiFePO 4 батерия или така наречените литиево-желязно-фосфатни батерии, които са най-новото на пазара. Живот над 5000 цикъла на разреждане, което е в сравнение с нормалните акумулатори направо убийствено. Батерията, ако е сравним с нормален акумулатор, е 2 пъти по-лека и 2 пъти по-мощна. Заради това, че може да се разрежда почти до 1%, батерията издържа колкото близо 200 амперов нормален акумулатор. Много добре опакован. И вдигаме. И момчета, 100 ампер-часа батерия я вдигам без проблем. Ето е. Изключително лека. Този модел специално е за тролинг мотори. Аз смятам да го използвам на електрически двигател за каякаме. Двигателя, който ще сложа към нея, е Haslink V40 GPS. Смея да твърдя, доста красиво изпипана. Много качествена кутия изглежда. Супер е. Ето е. LiFePO 4 на PowerQueen, Германия.